Добре дошли в нашата образователна поредица Information Matters. Здравейте на всички и добре дошли в четвърти епизод от поредицата Information Matters. Медийна грамотност, хардуер и софтуер. В този епизод ще проследим значението на две от най-важните понятия в дигиталния свят, а именно хардуер и софтуер. Да започнем стъпка по стъпка. Какво е хардуер и защо е важно да знаете за него? Защото хардуерът всъщност е едно от най-забележителните неща, когато става дума за дигиталното и технологичното. Хардуерът включва всички физически части на компютъра, като кутия, процесор, оперативна памет, монитор, мишка, клавиатура, памет за данни, графична карта, звукова карта, високоговорители и дънна платка. И защо това е важно? Тъй като за всички нас е препоръчително да знаем как правилно да използваме дадено устройство и стъпките, които да предприемем, ако нещо не работи. Нещо като да знаеш как да шофираш, нали? Хардуерът може да бъде сравнен с компоненти на автомобила, като волан и педали, докато софтуерните части в това сравнение ще са подобни на способността за шофиране и познаването на правилата. Преминаваме тогава към софтуерната част, която е набор от компютърни програми и свързани с тях документация и данни. Накратко, за да видите това видео, вие сте използвали софтуера, като сте отворили браузър или приложение на вашия телефон или таблет. Браузърът или приложението работят като връзка между хардуерните компоненти в устройството и търсените от вас резултати. В този случай това са нашите информативни видеоклипове. Каква е връзката на всичко това с медийната грамотност? Познанието за хардуера става базово, защото е важно да познаваме устройствата, които използваме. Няма да си купим мишка, ако използваме само таблет, нали? Същото важи и за софтуера. Той, например, ще ни помогне при избора на новините, които желаем да получаваме. Както вече знаем, това е една от стратегиите в борбата с фалшивите новини. Не пропускайте останалите видеоуроци от информативната поредица и намерете още полезна информация на нашия уебсайт informationmatters.eu.